приятели, добро утро! Сега излязох навънка, хапнах, закусих, на село съм. Днес е неделя 27, може би, 27, да, 27 неделя, октомври месец е. 9 часа и 32 минути сутринта. Закусих, както казах. И излязох малко навънка да видя кучетата. Ето там някъде са. Така. Котките са горе на гаража. Се опитаме сега да ги заснима. Ама не знам дали се получи. Чакайте. Е там горе на гаража. Не знам много не се видяха въобще, но да. Ето го дворчето. Разхождам се и после ще снимам още.